Най-често се налага да се заменят покривите на парзалките, които са изгнили. Това става с изработени в общинското предприятие покривни конструкции. Подменят се стълби и парапети на съоръженията за игра. На детската площадка до блок 12 в жилищен комплекс Орел се подменя дървесината, като целта е децата да бъдат предпазени от наранявания. Ние имаме амбицията и задължението да реновираме вече доста изхабените детски площадки и спортни такива. Изхабени казвам, защото са направени в немалка част от дървесина, която няма как да издържи повече от 10-12 години. Точно тази година се навършват 12 години от изграждането на тези детски площадки и дървесината е сериозно прогнила в някои от тях. В момента, буквално към този момент, мога да посоча и детския комплекс за игра зад блок 12 на квартал Орел. В момента там се извършва подмяна на въпросната дървесина, за която говоря. Не само дървесината, стълбички, покриви и много други елементи от тези детски съоръжения трябва да бъдат подменени, то по най-бързия начин, за да не се стига до нараняване или не дай Боже до по-тежки травми на децата, които вече при затопляне на времето имат желанието да ползват тези съоръжения за игра. Детските и спортните площадки в Разград са общо 52. На всички е направено моментно обследване и тези, за които констатацията е, че са в критично състояние, се ремонтират. И един нов момент, имаме намерение да монтираме две нови детски съоръжения, комплекс от две нови детски съоръжения. Едното съоръжение ще бъде до бившето аптечно предприятие, в непосредствена близост до болницата и съответно до жилищните сгради в този квартал, където наистина там децата няма къде да се забавляват в свободното си време. Другото съоръжение ще бъде монтирано зад блок 12 в жилищен комплекс Орел.